Доростолският митрополит Иларион в света Димитър Драганов Цонев е роден на 12 януари 1913 година в град Елена. Баща му е убит в Първата световна война. По майчина линия е родственик на Иларион Макариополски. Основно и прогимназиално образование получава в родния си град. През есента на 1927 година е прият за ученик в Софийската духовна семинария, която завършва през 1933 година. През месец септември същата година е прият за студент в Богословския факултет при Софийския университет Св. Климент Охридски, който завършва през 1937 година. На 4 септември 1938 година в Дряновския манастир е постриган в монашество с името Иларион от Великотърновският митрополит Софроний. На 21 ноември е ръкоположен в иеродиаконски чин във Варненския храм Св. Архангел Михаил от Пловдивски митрополит Кирил. На 1 ноември 1941 година в семинарския храм Св. Анрилски е ръкоположен за иеромонах от Софийския митрополит Стефан. Изпълнява с усърдие всички послушания, които Българската православна църква му възлага, помощник-секретар, а по-късно и учител-възпитател в Софийската духовна семинария. От 1944 година е назначен за протосингил на Великотърновската митрополия, която длъжност изпълнява до 30 септември 1957 година. На 5 декември 1947 година по решение на Свети Синод е възведен в архимандритско достоинство от Великотърновския митрополит Софроний. От 1 октомври 1957 година до 15 август 1964 година е инспектор в Духовната академия Св. Климент Охридски в София, а от 16 август 1964 година до 31 март 1965 година е игумен на Турианската света обител. От 1 април 1965 година до 31 юли 1972 година архимандрит Иларион е началник на културно-просветния отдел, а по-късно и на богослужебния и за духовен надзор отдели при Светия Синод. От 1 август 1972 година е назначен за игумен на Бачковския манастир, който пост заема до 1981 година. На 21 януари 1973 година в Пловдивския митрополитски храм Света Марина е хиротонисан в епископски сан с титлата Тринополски. От 1981 година до 1990 година последователно заемат длъжностите председател на църковното настоятелство при Патриаршеския ставропигиален храм-паметник Свети Александър Невски, директор на Църковно-исторически и археологически музей при Българската патриаршия, игумен на Троянски манастир, викарии на Варненския и Преславски митрополит Йосиф, патриаршески викарии и завеждащ богослужебния и за духовен надзор отдели при Светия Синод. От 1990 година до началото на 1992 година е викарий на Великотърновски митрополит Стефан, а по-късно, поради напредналата възраст на митрополит Стефан, е и управляващ Великотърновска епархия. От 1 февруари 1994 година епископ Иларион е патриаршески викарий в София. Автор е на множество стихосбирки, разкази и книги от църковно-исторически и нравствено-богословски характер. На 7 октомври 2003 година епископ Иларион е избран от клира и народа, а на 12 октомври е канонично утвърден от Свети Синода за митрополита на Доростолска епархия и на 19 октомври е тържествено въдворен в богохранимата си епархия. На 28 май 2009 година с указ на президента на Република България митрополит Иларион Доростолски беше награден с орден Свети Свети Кирил и Методий и огърлие за особено значимите му заслуги в развитието и издигането ролята на богословското образование и наука в България. Бог да го прости, вечна и блажена да бъде паметта му.